България, националния отбор на България. Така както и Ивайло Чочев за ЦСКА. Двамата не можаха да отидат в отбора на Михаил Надански. Внимание тук, дали топката не премина гол-линията, това няма никакво значение. Дали преди малко бе преминала топката гол-линията, защото след това при добавката Иво Иванов има обаче обсъждане на страничния рефер. Най-вероятно има засада. Първоначално Александър Костадинов показа центъра, след това обаче има обсъждане на страничния рефер. Георги Караколев, той. А сега всички играчи в бяло нападнаха Александър Костадинов в тази ситуация. Да видим отново повторението. Първо има удар и топката, според мен, тази ситуация, дори в тази, да, това е 100% сигурно, в тази ситуация топката премина голинята. Още при първи удар на Иво Иванов, то се вижда съвсем ясно, че с целия си обем топката премина зад голинята. След това имаше и добавка на Иво Иванов. Не разбрах, честно казано, точно какво отсъди в тази ситуация Александър Костадинов. Но сега виждам, че топката пък е поставена на... Голът е признат. Защото играчите на Лудогорец ще подновят двобоя с удар от центъра, което означава, че голът е признат в крайна сметка. Не мога да разбера защо скочиха